практически видях, че има някакво разминаване в нещата, които говоря. Аз съм Миглена Костова и съм терапевт по източни медицини. Имам на предвид, че нещата, които говоря и хората явно не са запознати и не могат да ги приемат по начин, по който на мене ми се иска, защото по-голямата част от хората не са запознати, да ни кажа, че 99% не са запознати с основите на източната медицина. Тя има доста по-различен подход. Коментираме вече от една седмица във връзка с едно мое видео, което набра почти 80 000 гледания за рецептата за изчистване на организма от слуз. Поместих няколко кратки извадки от тези мои лайфове и видеа, но виждам, че продължава да има неразбиране по темата. Защо искам да доуточня? Защото навлизаме според китайската медицина или вече сме навлезли в началото на есения период, в който наистина трябва да се пазим от образуването на толкова много слуз. Точно по този повод и пуснах рецептата, когато официално сме навлезли първа крачка в есента, въпреки че сега ще кажете, климата показва нещо съвсем различно. Да, но се усеща навлизането на сухотата, която ние не трябва да допускаме, и исках само да доуточня, че това, всичкото, което го говоря, трябва да бъде наистина разбрано по правилния начин, защото тази рецепта, която дадох, тя е една единствена, някаква минимална частичка от рецептите, които съществуват за изчистване на организма. Практиките, системите, начините за подхождане извинете, са толкова многобройни, че изобщо не могат да бъдат и дни наред изброени, независимо, че правя всекидневни лайфове, като ми се искаше само днес да зачета дори от учебника си. Ето, съществува, че има много програми за пречистване на организма. Аз лично съм изпробвала, мога да кажа, не знам дали са всички съществуващи, но по-голямата част от тези, които аз знам, със сигурност съм ги използвала. Ето да кажем, първо започваме с определена диета. Правя го, чета, за да не би случайно да изпусна нещо. Като методите, през които трябва да изчистим, трябва да се комбинират. Те се комбинират след съвет с специалист по източна медицина, като се започне от пиенето на глинена вода и се стигне до масажирането на определена част от тялото. В случая говорим за стомаха, така че трябва да говорим за стомашните органи от подребрието до малкия таз. Другото, което е много добре, това е хидроизолацията и всички енергийни начини за изчистване. Аз имам доста по темата. Имам създадени видове медитации, енергийни лечения, които можем да използваме и не само моите, разбира се. Сега какво имаме тук друго? Имаме как е добре да използваме пшенични трици, как можем да си помогнем през колоезденето дори, затова ги зачитам, защото са доста нестандартни методи. Аз наистина го използвам и този. Как трябва да пречистим най-вече през клизмите, това, което мъжете най-много реагират
не много добре реагират, но това пречистване с клизми е съвсем нормален процес, като това да си издухаме носа или да издърпаме на едно бебенце с помпичка на събрания секрет. Другото са салатите, като метла, което имаме. Ето имаме тук дневна програма за една седмица. Имаме за 3 седмици. Имаме много различни начини, през които, освен глинените води и всички процедури и всички видове масажи, за които говоря, за всичко, което говоря, за суджок терапията в предния си лайф, как можем да си помогнем за болките в стомаха, когато използваме нашите длани, нашите ходила и можем да използваме и нашите уши, защото повтарям всъщност за стократен път, казвам, че имаме проекция на нашите крайници, на нашето тяло. Там се започва едно пречистване на черен дроб, на злъчка, на стомаха, за който говорим, и пречистваме няколко от органите, като естествено не забравяме лимфната система, но тя не е чак толкова в взаимовръзка за проблемите, за които си говорим днес. Аз съм Миглена Костова и съм терапевт по източни медицини и ние си говорим за рефлукс, подуване, слузообразуване, прекалено много храчане, болки в стомаха, начални форми на гастрит, колит и всякакъв тип храносмилателни проблеми, невъзможност да ходим в тоалетната, констипация или пък обратното, имаме постоянно меки и полутечни изпражнения и още много други състояния, които не искам да изброявам в момента, но днес съм ви приготвила, освен това, да ви покажа, че тези неща ги пиши за неверниците, които си мислят и ме наричат шарлатанка и ми казват, че си ги измислям тези методи, а това са не само на една източна медицина, това е информация на цели 4, с които се занимавам. Не съм лекар, подчертавам дебело, моите методи са много различни, подходът е много различен и аз не ползвам, не правя реклама на никакви пробиотици, пребиотици, абсолютно съм против всички тези неща, за които се говори навсякъде. Абсолютно за всички съм против, с много малки изключения, при много малки състояния, но не мога сега да вляза в подробности. Какво съм ви приготвила днес? Приготвила съм ви няколко масла, чрез които само след като приемаме това масло, можем да излекуваме начална форма на гастрит. Говоря само с масло, както рецептата, която беше с леняно семе и кисело мляко. Започваме с сусамово масло. Не знам дали да показвам фирмите, да не помислят, че правя някаква реклама, просто аз имам това, ето използвано е сусамово масло. Ето имаме масло от черен кимион. Моите повечето са на немски, защото живея в Австрия. И дори да си ги купувам от хора, които си ги произвеждат и са домашно произведени, те все пак имат някакъв етикет. Българско налично имам Шарлан, за който всички сте чували. И опаковката ми е оттам, защото си я бях поръчала оттам. Идваха приятели и ми донесоха по-голямо количество. И това, което изглежда най-невероятно, но е с тиквено масло. По същия начин можем да си помогнем, като го приемаме по определена схема, защото особено за хората с проблемно сухо дебело черво, което им създава
констипация или така наречения запек, това е много подходящо. Естествено, можем и да си помогнем и като пием и масло от бял трън. В случая това ми е от руска фирма. Това е долу-горе на някаква средна цена. Какво друго можем? Всички сте чували за белия трън. Ето го, който е на тинктура, но може да се ползва повече като маслен излек за хора, които имат проблеми с стомаха. Този, който аз в момента имам, това си е нормална тинктура. Той се използва повече, когато имаме наистина проблеми с черния дроб и с лъчката, а не толкова с стомаха, и целта е да пречистим тях за хора, които отключват определени състояния, свързани, които правят жлъчни камъни, имат проблеми с жлъчните пътища. Другото, което днес съм си приготвила дори аз самата, това е, сега ще се отпия. Това са направен чай или отвара, или в крайна сметка е сок от много тъмни стафиди. Говоря тези, които са почти до черни, тъмно-кафеви, защото те са много полезни и за стомаха, и за пречистване на черния дроб. Това е една прекрасна течност, златна течност, както сте чували и за златното мляко, която се приготвя с куркума, но това е много по-бързо действащо, и защото въздейства и е добре и за пречистване пак на черния дроб, но е добре и за стомаха, точно за темата, за която днес си говорим. Така че задавайте въпроси, пишете по това, което говорих до преди малко. Днес съм решила да е само това, защото темата е много обширна и, както вече казах, правя 8 или 9 ден поредни лайфове и пак са недостатъчни, за да се разбере смисъла и за да се разбере разликата между традиционната медицина и източната медицина, която разглежда и приема едно състояние и го оглежда от всички страни, може да се каже, не само от страна на физическото ни тяло, ами от тристранно поглеждане, би могло да се каже, нали, като душа, тяло и нашето физическо тяло. Не можем някой път, дори доста често, не можем да решим някой проблем с възпалението на стомаха ни и с подуването, защото 99% това е една елементарна психосоматика. Елементарна, сега ще кажете за мене. Да, това е нещо, което не можем да преглътнем, това е нещо, което не можем да премелим, това е нещо, което не можем да смелим, което не искаме да изхвърлим, нещо, което искаме да задържим, някаква емоция, защото всички заболявания се раждат първо тук и в последствие се проявяват на физическо ниво, така че се замислете какво не можете да премелите, какво не искате тези, които сте с констипация, да пуснете, или пък тези, които имате перманентно разстройство, какво е това, което минава през стомаха ви. Предполагаме, разбрахте, не става дума за храна, което вие приемате по този начин и получавате разстройство по тази причина. Какво е това?
усещане какъв е този стрес и емоция, за да може да изкарвате вашите фекалии като под формата почти на течност, какво е това, което ви разстроява. Всеки един може да застане на спокойно и удобно място и да се замисли какво правя аз в момента, защо не мога да премеля, защо не мога да преглътна, защо не мога да от какво се разстройвам и всеки един въпрос свързан с това, което усещам. Защо имам надуване на стомаха? От какво ме кара да се надувам? Много често срещан симптом е повръщане или повдигане. От какво ми се повдига? Какво около мен има, което ме кара да се чувствам така, че искам да повърна? Какво е това нещо, което съм отвратен, да кажем, от него и ми дори при вида на и само като се сетя ми се иска да повърна. От какво се надувам, от толкова много емоции имам събрани и искам да си ги държа вътре в себе си, затворени и не искам да ги пусна, че стоят целия надут чак до подребрието. Много често жените докладват, че дори не могат да слагат някакъв сутиен или по-висок чоропогашник, защото им пречи и веднага предизвиква в тях подуване. Искам пак да припомня, че аз съм Миглена Костова, терапевт по източни медицини и днес продължаваме да си говорим за видовете начини за изчистване на слуз и подобрение на състояние като рефлукси, гастрити и подуване на стомаха. Защо ние отключваме тези състояния, какви са всички тези техники безбройни, които мога да покажа и мога да говоря за тях безкрайно. Напишете какъв проблем имате, попитайте, ще ви отговоря в рамките на 48 часа. Разберете дали можете да се справите с това състояние само с 2-3 обикновени техники, без да използвате каквито и да е синтетики, химикали и всякакви медикаменти и хапчета. И много исках да завърша този лайв, защото последните няколко видеа предизвикаха някаква реакция. Аз не говоря за сумата, която вземам, а когато ми напишат на лични, отговарят от рода на шарлатанка и измамничка и така нататък. Сумата явно ги притеснява, която вземам, особено дамите, не знам защо, мили дами. Ако за вас е приоритет да дадете от 90 до 110 лева за маникюр, тогава ходете на маникюр. Или давайте за други процедури. Един такъв специалист като мен, който е изучавал години наред и борави с толкова много приеми и техники, не би могъл да взема по-малко от една маникюристка, която е ходила на курси, колкото да е добра. Не подценявам тази професия, макар че съм против изцяло маникюрите, но това е друга тема, защото последствията вече започнаха отдавна да се проявяват. След 10 години, откакто навлезе много масово поставянето на геолаки на всички тези, мога да ги нарека абсолютно 100% отрови, които поставяме на ногтите си, а това е номер 1. Да сме здрави, защото, както вече казах, на ръцете си имаме проекция и по нашите ногти и пръсти се прави най-добрата диагностика и там се вижда
по една нокътна плочка се вижда здравословното ни състояние, а идват момичета, които нямат дори 23 и вече имат не знам как да го кажа, доста остри промяни, прояви на определени признаци за заболявания. Не искам да плаша никого, но нещата наистина са много, много, много сериозни, включайки наистина до доста тежки състояния на предната част на пръстите, като отровата естествено се наслагва от всеки маникюр. Сега ще ме хейтват всички маникюристки и всички, които си изкарват хляба с това. Разбирам ги, но аз пък и не мога да скрия факта, че това е едно от най-вредните неща, които жените поставят на себе си. Хайде, мъжете поне са спасени от тази отрова, но те пък обикновено са склонни да правят други неща, които пък жените не са склонни, като това, нали, те ходят винаги обути, но това е пак доста различна тема. И ще завърша с това, че ние трябва да полагаме доста големи усилия, за да останем здрави в днескашното време, защото източната медицина подготвя хората и ги учи как да са здрави. Затова винаги казвам ела да те науча да си здрав, защото с много малки усилия всекидневно, с отделяне от 5 до 15 минути, ти можеш да останеш цял живот здрав, а не да я чакаш да се разболееш, да отключиш някакво състояние, което традиционната медицина нарича хронично, въпреки че не съществуват такива хронични заболявания под начина, по който ни ги поднасят, и е добре да правиш всички неща, които ние говорим, за да може да се предпазиш предварително, за да пиеш тези масла, които показах, че използвам в практиката си. Имам и долу, всъщност е в видеото на Красимира Петрова, която беше така любезна дори да ми запише видео с благодарност за гастрита, който излекувахме, хроничен гастрит за няколко месеца, само с пиене на масла по схема, защото точно така работят. Маслата, те са чудесно, чудотворно средство за справяне с тези състояния. Те могат, освен да се пият, и, както вече казах, и да се масажира с тях, да се поставя в пъпа, да се спи с определени масла, през видове затопляне, в комбинация с други затоплящи пластири и в комбинация с глина, с глинена вода, моксотерапия, вендузотерапия и още много други начини, плюс енергийните техники за лечение, за които вече казах. Който има желание, може да ме намери горе в линка, и на други места може да изгледа всичките ми YouTube видеа с лечебна цел, може да ме намери в личния ми профил и да погледне и да подаде заявка. Имам 2 закрити групи. Едната е безплатни уебинари с методите на източната медицина, и там си говорим основно как да помогнем за бебенца, новородени, малки деца и за възрастни хора. Втората ми закрита група е регресия с лечебна изследователска цел. Там също си говорим на темата лечение, само че под малко по-различна форма. И и регресионната терапия е също, колкото и да ви звучи абсурдно, един метод, чрез който можем да си помогнем с подуването на стомаха.
аз лично съм си решила преди 20 и колко години перманентното подуване, което имах през регресионната терапия, защото намерих първо причината, която е отключила това подуване на стомаха и защо аз събирах тези емоции, не исках да ги пускам и те са започнали в последствие. Това не е станало толкова бързо за 1-2 месеца, това се е натрупало с години и след като намерихме първо причината и изчистихме с моята учителка, тя ми направи регресионната терапия и имаше, мога да кажа, мигновенен ефект. Желая ви един прекрасен и вълшебен ден на всички и до скоро!